От специализираната прокуратура ще обявят кои от десетимата задържани след вчерашната акция в хотел Маринела в София и хотел Марица в Пловдив на бизнесмена Ветко Арабаджиев ще бъдат обвинени за участие в организирана престъпна група за данъчни измами и пране на пари, съобщава БНР. Днес трябва да стане ясно и дали сред обвинените ще са самият Арабаджиев и членове на семейството му, които, както обяви заместник главният прокурор Иван Геше вчера, също са обект на разследване. Вчера следователи от специализираната прокуратура влязоха в офиси на фирми, помещаващи се в двата хотела. Разследването е за организирана престъпна група, чиято цел е избягване плащането на данъци в големи размери, чрез подправяне на данъчни документи.